Каква е вашата роля в процеса на евроинтеграция на Западните Балкани и какви цели сте си поставили за 2018 година? Подкрепяща роля. Трябва да подадеме ръка на нашите съседи, защото ако има несигурност, нестабилност и безпокойство в тези страни, то това със сигурност ще се прехвърли в Европейския съюз и в съседите на тези страни. Така че Взаимен интерес е Западните Балкани, колкото се може по-бързо да станат част от Европейския съюз. По време на българското председателство на съвета на Европейския съюз, кои са най-важните цели, които трябва да се поставят за интеграцията на Западните Балкани? Отново да поставиме Западните Балкани на радара на Европейският съюз, на страните членки, защото трябва да сме наясно, че в момента общественото мнение в страните членки не е за нови разширявания. И а, ние трябва да се свършиме домашната работа в Европейския съюз, за всяка страна член, член на Европейския съюз, да има мнозинство за такова ново приемане или поне да няма голяма опозиция срещу това. И разбира се, страните от този регион трябва да си свършат своята работа, да покрият критериите и да почнат и за да завършат преговорния процес. Каква е ролята на българските общества в Македония и каква е тяхната роля към процеса за присъединяване на страната към Европейския съюз? Не само в Македония, в Албания, в Сърбия, там където имаме исторически български общности, те трябва да. На тях трябва да има гарантирана, гарантирани правата и всички проистичащи от демокрацията, от. На свободното възможност да се изяват като такива, каквито се чувстват, без заплаха от репресия, без заплаха от това, че ще бъдат уволнени или по някакъв начин ще бъдат дискриминирани. Така че ролята на, на българите е отново да подкрепят европейската интеграция на страните, където живеят, а пък на България е да призовава и да препоръчва на тези страни да спазват тези демократични принципи. Какви допълнителни усилия бихте искали да видите в борбата с фалшивите новини и дезинформацията? Това е голяма тема, особено в последните години, с развитието на социалните мрежи, с развитието на дигиталната економика. Много по-лесно стана разпространението на такива фалшиви новини, които, за съжаление, ако няма Отговор на тях, и то е много бърз отговор, се разпространяват като един вирус и засягат много хора, вярвайки на фалшивата новина повече, отколкото на реалността. Затова отговорът на този феномен е веднага да се, както при едно заболяване, веднага да се започне лечение, така и при фалшивата новина да се каже истината. Но много често фалшивата новина не е на 100% фалшива, тя има малка част, която е истина, обективна и след това се казва и истината, и се прави заключението, което е в полза съответно на, на централата или на, на тези, които искат, тези играчи, които искат да внушат съответната неистината. истина.